Това ли е вашата позиция, бе, господин Мирчев? Нямате позиция, а? Това ли е позиция на ППДБ? Най-големите измекари. Това ли е позицията ви? ППДБ. Няма позиция, братко, няма позиция. Те измекяни нямат позиция. Как няма позиция ППДБ, бе? Дошли и не гласуват. Ти представяш ли се, братче? Ти так чувал ли с такова нещо? Ето госпожа Митова. С господин Пеевски ли говорите, госпожа Митова? С господин Пеевски. Какво казва господин Пеевски? Вие знаете ли колко волта има тока? В контакта знаете ли колко волта е? Знаете ли колко волта има тока в контакта? Или не знаете? Ето е. Това е шефа на държавата. Това е шефа. Шефа? Къде е господин шефа? Къде е господин Пеевски? Къде е господин Пеевски? Неговата сянка къде е? Какво прави господин Пеевски? Много добре, ама вие не сте добре. Всичко е точно. Много